Днес нашият съгражданин Гено Генов навърши 101 години. На връхличният му празник представители на общинска администрация, Общински младежки съвет и Център за работа с деца поздравиха столетника. Браво, браво! Дядо Гено, годините ти минаха в грижи по работа. Вие ще го пишете, дядо Гено. Дядо Гено, Че са толкова години. те смисъл на живота, че са. Ето, Да виж, имат кораж. даряват ти с болка, радост, песни. Но и сега, в този ден, ние сме дошли да те поздравим и рождения ти ден да честитим. Деня на забележителната ти годишнина приеми нашите поздравления от все сърце. За здраве, бодър дух, обич в семейството и топлина на домашното огнище. Нека празник всеки ден. Нека да е празник. Нека да е празник всеки твой ден. Браво, браво! Още веднъж честит празник и още 100 години, защо не? И стел. Те, кой идват, обръща и всеки 5-6, и той идва, други идва. А те си оставили децата ората във войни и това е. И се радват. Това е, че живота начинавам. Работа е друго, не съм работа. Благодаря и на моите своите хора. Ти ме поддържа толкова годинки Това е стана. най-важно. Те да са до тебе, за тебе, подкрепа, опора, да сте заедно, да си споделяте такива хубави мигове. Не сме заминали в чужбина, Да, и това особено в днешните да времена. умислят тези родители, дето Да, които- децата им са заминали, Точно така и е много. постоянно с тревоги и няма дълголетие. През целият си живот дядо Гено е работил в сферата на животновъдството, а сега, когато започва 102-та си година, се радва на добро здраве и ведро настроение. Той е баща на 3 деца, има 4 внука, 6 правнука и 4 праправнука. В края на вълнуващата среща бе направена и снимка за спомен.